Здравейте хора, добре дошли в Firehoney и днес ще правя клип на друга игра вместо нас, защото разгледах оръжията и са били доста тъпи. Гледах клипове и била е супер тъпа играта на другите нива. Затова днеска ще пробваме тази игра, защото я виждам доста яка, поне за мене. Ето снимки. Изглежда ми яка. Щом събираш пари, а не купчета. Така е по-добре. Базука. И така. Днеска ще снимаме игри на нея. Само гледам тук. Като превъртя тази старата, която сега е тегли, може да играе на тази. Но не сега. Надявам се да ви е харесал втората част на Лего Нинджаго. Приключението. Там, където бяха заловили Ния. И така. Ето ми ги всички игри. Clash of Clans, Lego Ninjago Tournament. Аз още не съм си я изтрил, просто си я държах в папка. Minecraft, Pocket Edition, Taptukun и AdCap. И сега ще се присъедини тази игра. Pixelmon Shooting Online Go. Pixelmon Shooting Тиренце Online Go. Инсталира се изтегли. Изтегли се. И така. 4 минути са минали, откакто чакам играта да се... Но сигурно си струва. Хей, тук виждам златно яйце. Опа. Готово. Ready.
Те трябва да е с малки букви, май. Ох, Джоан, Нита, Мануел, Карол, Ади, Ели, Вуд, Трис, Пасти, Мерк, Мони, Обед, Руб, Лоли, Траки, Рита, Менго, Криси, Кендрик, Джери, Мики, Джери, Ниел, Рол, Джейн, Нана, Чик, Чък, Неди, Ръсти, Лиза, Пейт, Делия, Алекс, не, Мануел, не. Чакай, така, имаше едно хубаво. Ох. Айде, съм Джеф от Кларенс. Аз съм Джеф. Ихи. Джеф. Хей. Ох, защо тези тъпи реклами? Тъпи. Сега трябва да чакам 10 секунди. На тази тъпата игра за мен е тъпа. Ох, майко. Крафтикс. Нищо не разбирам. Fight. Eggs. Ихи. Джампли. Як мъжите летя. О, имам 2 гранати. Ихи. Една базука. Лота, къв си ти? Не ме убивай. Моля се. Мри. Радите. Мирай. Какво пише да интернет connection and restart the game. Тейк. Тук има подарък. Кое да взема? О, взимам всичките. О, супер! Я да видим шоп. Get free. Не. Сори. Знаех си. И драго. Защо дават толкова тъпи игри? За мен са тъпи да са. За вас може и да не са тъпи. Само в тази игра ма кефят драконите и огнените стрели. Get. Да смомаки. Добре. Време е за битка. Чакайте да отида по-близо до интернет. Така. 10 минути са минали. 28. Батерията ми ще падне. Айде по-бързо.
ме удря. Мри. Мри. Ти избяга ли, бе? Няма бягаш от мен. От мен няма бягаш. Аре, отсили го, бе. Отсили го. Аре, бе, мри. Мри. Аре, бе. Умря ли? Умря. Само някой да ми изкочи. Ето се игра яка. Ето. Ето. Ти ли си? То бия. От мен идва. Какво? Бил ма би? Какво? Ма ние не сме ли еднакви, бе? Ох, майко. Бри. Не, то си с базука. Майко. Той е крал. Ето. Ти май пак е карал. Айде, умирайте. Бри. Купали. То 3 купи. Човек, но ми е трудно. Ти ли? Що бия? Бри! Ох, майко. Ти мри. Мри! Давай. Нямаш го. Където ми? По водата не може. Умря ли? Не, то сме стреля. Уби ма! Ай. То с базуката му уби. Но пари. Искам да ги. Мри, бе! Мото целя! Майки. Сори, без да искам. Не се стърпя. Убих го! Yes! Джум. Кой има цели? Ракетни ранци! Но не. Уби ма! Ох, майко. Доста яка игра. Или мен. Супер. Кой ти? Гей. Уби ма! Си. Ето си як. Само някой да мата. Доста умрях. Във водата умираш. Тъй разбра. То с базуката. The fight is over. Събрах 12 купи. 1 яйце. 2 пъти ме убиха. Не, аз двама съм убил. 5 парички и 0 кристала. Супер. Супер рекорд. Крафт. С герои си крафтваш неща. Много трудно. Open now. Open. Не. Искам и 18 кристала. Един нова. Събрах един такъв. Имам 3 пъти. Мога да си крафтна пари. Но няма. Що ми е да си крафтвам пари? Едно за крафтване, разбрах. Шоп. Ню. Може да си купя оръжие. Не мога. Ужас. Ужас. 26%.
Пак тъпа игра. Много тъпа. О, базуката! Аз съм Джеф. Аз съм Джеф. Искам такъв герой. Спомнях се на един самоцепен мут. Мари, чупалките. Той ме убива! Как ме убива? Как? Аз него ли убих? Много жалко. Как не го убих? Той е супер гадно. Толкова се спалнах и той ме уби. Омага. Ето тебе ще убия. Не идвай. Мри. Няма ми избягаш. Мри. Бе! О, убих-та. Айде, супер. О, супер. Патрони, то било патрони. Не мене. Абе, какво правиш? То с май си е хакнал. Какво правиш, бе? Умирай! Мри! О, умря! Парите, гранатата. 3 гранати. Нямам. Призареди. Убих за сега 2. Бе, дай да пуснем една граната. Не, там е! Не! Къде е грана? Аз щях се самоубия. Уби го! Марафака! Не, то ще ме уби. О, супер! Намерих си още един умрял. Или аз го убих. Yes! Опа. Не, бе! Не! О, щях да умра. Боже. Не. Какво правиш, бе? То с базука! Къде се телепортна? То си играе 100% с хак. Сега ще ме убие. Аз да го убия. Да те убия. Не, уей! Тебе ще убия. Какво? What the? Аре, бе! Ти го бомбах с базука, той нещо не остава. Убил съм 5. Събрал съм 42 купи, 9 пари, 1 яйце. Крафтване. 8 часа. Ег. 48 кристала, Кой ще си крафтва по-пари? Пари ще си крафтва. Ню. 600. Банк. Какво? You can't use banking on routed drivers. Защото съм си рутнал таблета. Базуки! Гледайте тъс базука, хора! Особено тъс. Омага, много яки базуки има. Играта ми харесва. Но ме весява и нещо. Направо искам да спря рекламите. Ужасни са. Иш.
Айде, не моля ли се променя името или скина? Ужас! Какъв е този дракон? Много дебел. Зато той не може да лети. Много смешен. Here, get it free. Все едно ще сере. Айде. Трябва да събере 50 купи. Айде, последна битка. Бибитка, той бибитка. Хора, аз ще играя на тази игра. Без да правя клипове, защото трябва да събера пари. Ето такива. Точно. Джеф, умираш. Кой ма стреля? Ти ма стреляш, бе? Давай, човек, той не е честно. Купата ми. Я. Супер. То съм бил. Супер. Пък също ще видя дали имам памет, защото Лего Ninjago взима доста памет. Супер, за да изтеглям тази игра, която ви казах, че когато превъртя тази. Но разбрах, че тази няма превъртане. Така че, ако нямам памет, бих го, точно базука пред мен. Ако нямам памет, ще изтрепна си, че такова. Може. Защото като гледам снимките... Не съм бил съм... Добре, приятели, надявам се да ви е харесала тази игра. Ще продължавам да правя клипове на нея, защото доста ми харесва. И така, довиждане и ако искате, се абонирайте, ако не искате, не дейте, ако искате, лайквайте и пишете в коментарите какво ви е мнението. Довиждане.